Първите пет срещи са два рунда по 5 минути, с една минута почивка между рундовете. От 6-та до 10-та са 3 рунда по 5 минути с една минута почивка между рундовете. Това са за първите срещи на момчетата, които ще играят. По 2 минути улеснили сме ги да не са 3 като професионалистите. За първа среща мисля, че ще им е добре. Забранени са ударите с лакти. Всякакъв вид удари с лакти на земята, горе в стойка, това е забранено. Позволени са удари с колена, както в главата, така и в тялото, в стойка и в партер. Позволени са всички видове душения и ключове. С изключение на три, така наречения вълчи капан, душене през ченето, през брадата, в стойка само главата, това е забранено. Значи забранено е късането на хвата с 4 пръста. Под 4 пръста, 3 пръста или 2 не може да късате хват. Неспортсменското държание е забранено. Захващането за въжетата, захващането за ръкавиците, знаете. Забранено е ударите с глава на противника. В случай на бездействие на страна на противника, съдята ще предприеме решение дали да ги изправи в стойка или да продължат да ги насърчи да действат. И общо взето това е правилник. Ако имате някакви въпроси, не ми зададете, мога да ви отговоря. Специално бойците. Здравейте на всички. Значи ще има три Muay Thai двубоя в файт картата. Разликата най-основно между ММА и Muay Thai е, че при нас боя се води основно от стойка. Всички техники, които на земята са, при ММА са разрешени, при нас са забранени. Какво е разрешено при нас, какво е различно от ММА? При нас са разрешени всички видове лакти в главата, в тялото, включително лакът с завъртане, всички удари с ръце, включително бекфист с завъртане и разбира всички удари с крака, лоу кик по дължината на целия крак, всички други кикове познати. И разбира се, колена в главата и в трупа. Разрешени са също така събарания, поваляния, извеждания от равновесие, подсечки и всички видове хвърляния, които не са свързани с джудо техники и с борба. Всички борцови приеми за събаряне и за хвърляне на противника, суплеси, джудо техники, куки и такива неща са забранени при нас. Както казах, бой от стойка, ръкавиците са 10 унци. Рундовете са 3 рунда по 3 минути с 1 минута почивка между рундовете. Боя се води под съпровод на традиционна тайландска музика, като преди всеки бой има ритуал, който е свързан с традициите на спорта и се изпълнява от състезателите преди боя. И това основно. Нещата, които са забранени, поваленията, които са забранени, борцовите и джудови хвърлянията, ударите с глава, държането на въжета и ударенето на противника. Това е основно.